Чувстваш ли се подут, въпреки че се храниш здравословно? Проблемът може би не е в храната, а в стреса. За да разбереш как стресът може да влияе върху храносмилането и подуването на стомаха, първо трябва да разбереш какво е нервната система. В организма има няколко вида нервна система. Централна нервна система, автономна нервна система и периферна нервна система. Централната нервна система управлява останалите две. Периферната нервна система са всички мускулни тъкани и окончания и всяко едно нещо, което ти усетиш или докоснеш, представлява периферната нервна система. Всяко едно движение на всеки един мускул представлява тя. Стресът се диктува от автономната нервна система. Това са всички процеси в организма, към които ти нямаш контрол и нямаш мисловна дейност, за да се случват. Например, храносмилане, дишане и така нататък. Автономната нервна система се разделя на симпатикова и парасимпатикова, като разликата е следната. Парасимпатиковата нервна система означава, че организмът ти е в покой. Или на английски rest and digest. Това, което се случва е, сърдечният пулс се забавя, зениците се свиват, организмът обръща внимание на храносмилането. Просто защото той смята, че вие в момента не сте в опасност и може да обърне внимание на вътрешните процеси, които трябва. Съответно, стресът е много по-нисък. За сметка на това, симпатиковата нервна система е точно обратното. Когато сте под стрес, организмът отделя много адреналин. Това ускорява сърцебиенето, разширява зениците и храносмилането не е на преден план, защото организмът ви мисли, че сте под опасност от нещо и целта му е да избягате от тази опасност. Тъй като организмът ни още не е еволюирал достатъчно и той не знае, че вкъщи има хладилник пълен с храна, тялото все пак отделя адреналин, когато сме под някакъв вид стрес. Било то депресия, било то неспазване на крайни срокове и много други неща. Като колкото е здравословно да се храните, ако организмът ви е постоянно под стрес, той просто не функционира правилно, не храносмила правилно и това е една от основните причини, поради които може да сте подути.